Поли Янкова е основател на MindHub. Тя ще ни разкаже малко повече за това. И тя ще се представи. Начинът, по който аз искам да представя Поли, е една част от нейното резюме, което вие можете да видите в сайта. И това е тази част, в която тя, работейки нещо друго, в свободното си време е преподавала математика. Поли не дава този вид, че преподава математика в свободното си време. И едно красиво лице на математиката. Това е само една част от впечатляващите неща, които тя е постигнала. И аз мисля да започнем с това, да разкажем мъничко за MindHub, Поли. Защо започна да го правиш? Здравейте. Аз благодаря за поканата на първо място. Ще се радвам днес да направим една интересна дискусия, която да е максимално полезна за всеки един от вас и за мен, разбира се. Създадохме MindHub неотдавна, през 2015 година. А защо го създадохме? Защото видяхме възможностите, които предлагат технологиите на децата, възможности, които да доведат до по-добри резултати, по-ефективно обучение и образование, отговарящо на нуждите на децата. Защо го казвам това? Защото сме се събрали днес и вчера тук хора, които си говорим за образование на бъдеще, за бъдеще, за иновативни училища, за ефективност на образованието, именно защото виждаме, че нещо не е окей. И всъщност ние го видяхме това още 2015-та. Видяхме една възможност в лицето на, ако мога така да го нарека, лицето на предмета програмиране, който всъщност е не просто инструмент, чрез който ние учим децата да програмират, а развиваме много спомагателни умения от децата, които вярваме, че ще им бъдат полезни за успех в тези професии, които дори не можем да предполагаме, че те ще упражняват. Това всъщност е в основата на създаването на MindHub. А какво представлява MindHub? Какво правите вие всъщност с децата и как ги подготвяте за това бъдеще? MindHub е мрежа от школи, в които се занимаваме с обучение на деца по програмиране. Работим с деца в начален етап от 6 до 11 годишна възраст. Чрез програмирането, чрез това да ги учим да създават игри, да програмират поведението на роботи, да създават анимации, ние целим да развием от тях умения като умения за решаване на проблеми, да развием тяхното аналитично, логическо мислене, да развием тяхната креативност, да я поощрим и също така тяхното творческо мислене. Това го правим чрез обучения в различни градове под формата на извънкласни занимания и чрез партньорство с училища под различни форми. Тоест, вие работите в училище или извън училище? Точно така. И вътре, училище, и извън училище. Къде според теб е по-успешно? Ами и на двете места има позитиви и има негативи. Позитивите на това да учим училище, да учим децата извън училище като допълнителна дейност е, че ние сме децата са идентифицирали интерес и техните родители интерес към това, което правим. Съответно са ги насочили и са отделили от свободното им време да се учат да програмират, което съответно до голяма степен ни дава възможност ние да обърнем повече внимание точно на този интерес. А защо наблягам на повече внимание? Защото в училище нещата са малко по-различни, тъй като там имаме ограничения от гледна точка на време. Децата им се случват много неща, имат много предмети и съответно ограничението на време не дава възможност да се фокусираме върху конкретната дисциплина. И затова смятам, че и двете неща имат и позитиви, и негативи. А според теб трябва ли програмирането да влезе като предмет в училище, ако гледаме по-напред и в по-краткосрочен план сред публиката и сред хората, които ще гледат след това, вероятно има учители, ако те имат амбицията да включат програмиране в работата си с децата, какво би препоръчала? Програмирането, ние вярваме, че програмирането всъщност има място.
в обучението на децата и това се доказва и с една от последните реформи, извлизането на нов предмет в учебните програми – компютърно моделиране. Всъщност това е програмиране, но това не е само едната възможност, която ние можем да включим програмирането в обучението на децата, тъй като програмирането е изключителна дисциплина, която можем да включим във всеки един час. Можем да направим урока по човек и природа, по математика, по английски, интересен, като всъщност предоставим учебния материал по малко по-различен начин, т.е. осъзнавайки какво искаме децата да научат, го разработим като игра или като викторина или каквото си представите, изключително много са възможностите, дори ако искате като рециклиране на отпадъци с роботи, доста са интересни възможностите и по този начин вярваме, че предоставяйки материала по интересен, интерактивен, различен начин за децата, ние ще развием от тях уменията, комплексни умения като логическо, аналитично мислене, ще ги научим да синтезират информацията от целия урок, да я включат в програмата и така ще получим много по-добър резултат. Синергията от това да приложим повече от една дисциплина в едно занимание, вярваме, че ще е по-полезна. И всъщност категорично смятам, че трябва да го има от възможно най-рано. Дай ни един пример за всички нас, които не сме пробвали. Например, урока за клетката, който до някъде ни беше преподаден, макар и много накратко. Една тема за клетката, за растителната клетка, как би изглеждала пречупена през програмирането? Ами, първото нещо, което в зависимост от това какъв процес искаме да покажем с тази клетка, да кажем или деление на клетката, нали? Клетките се делят, да. Да, със сигурност или... Факта, че да кажем, публиката знае, публиката, супер. Факта, че те започнаха да мислят какъв процес би бил подходящ, всеки процес, който може да бъде разделен на етапи, може да бъде показан. Тоест, с подходящи изображения, с подходяща анимация, с подходящ... Зависи от това какво искам да покажем. Тоест, можем да покажем различните етапи чрез различни изображения. Тези етапи да ги свържем с различни движения. Какво се случва с тази клетка? Дали в случая няма да имаме подходяща нужда от текст или звук, но можем да направим една интересна анимация, която да показва, може да се извежда съпътстващ текст в зависимост от това какво се случва и децата да покажат съответния момент, какво точно изобразява. Всичко това, всяко това действие има подходяща инструкция, подходящи инструкции, които подредени по определен ред, по логическа последователност, може да представи всеки материал интересно, като една интерактивна анимация, да кажем. Това е пример за интегриране на твоята работа в учебното съдържание. Тук виждам един интересен коментар. Между впрочем, по въпроса защо не вкараме още някой в дискусията, дискусията е напълно отворена, особено в този формат, така че ако искате да участвате не през платформата, а директно, нали, просто ми дайте знак с ръка, за да ви дам микрофона. Само ще задам този и ви следя, ако искате да се включите директно. Защо да вкарваме нов предмет, вместо да интегрираме кодинг във всеки час? И молба за още един или два, за още малко конкретни примери. Чудесно, дайте конкретен пример. Можеш ли да дадеш първо още един конкретен пример, да кажем? Да. Нещо, което сте правили и кое е според теб доброто? Аз ще се приготвя с микрофона. Всеки един от вас, и всъщност вие сте запознати, че в учебната програма на децата има предмет, който е наречен технологии и предприемачество. Съответно, доколкото ние сме запознати, този предмет до някъде припокрива материята по труд и техника едно време, но има и елементи на предприемачество. Предходното лято ние направихме един невероятен проект в партньорство с Junior Achievement, който беше ориентиран към създаването на краен продукт, който да включва елементи от програмиране и елементи от предприемачество. Какъв беше
продукта. Имахме две възрастови групи. Едната беше 8-9 годишни, това са 2-3 клас, и 10-11 годишни. Съответно, децата 10-11 годишни трябваше да направят интересен сайт на по тяхно решение, абсолютно тяхна воля беше да те да влязат в ролята на предприемач. Какво е предприемача? Съответно, за да достигнем до крайния резултат, ние имахме поредица от сесии, които те измислиха първо каква ще бъде тяхната бизнес идея, как ще се развива тяхната бизнес идея, какво им е необходимо за да реализират. И накрая на този на това 5-дневно обучение, децата си създадоха свой уебсайт, който уебсайт беше създаден на среда за програмиране, която е чрез тези цветни блокчета, които виждате, които се наричат визуален език за програмиране. И всъщност децата реализираха тяхна собствена идея. Имаше магазини за козметика, имаше магазини за доставка на храна, имаше заведения за бързо хранене, поръчка на храна онлайн. Всичко това, всъщност, децата първо реализираха тяхната бизнес идея като краен продукт, но за да стигнат до там, те трябваше да научат какво е предприемача, какво му трябва на предприемача, за да бъде успешен. Това е само един пример, който ние направихме. По същия начин мога да ви кажа за развитието на растенията. Какво е необходимо за растението, за да получим едно растение, защото хванах края на дискусията, отново говорихте за растения, какво ни е необходимо, живи и така нататък. Представете си едно семенце, ние ги виждаме, какво ни трябва, какви са стъпките да го направим от това семенце, да направим едно истинско красиво растение, какви са необходимите ресурси, за да се случи. Това си го представете отново като една анимация, в която има семенце, което се слага в саксия, в която саксия има пръст, какво е необходимо, вода, светлина и така нататък. И така нататък. Всичко това нещо, първо, че кара децата да осмислят материала до толкова да влязат в необходимата информация, за да селектират това, което ще им трябва, това, което ще бъде интересно и на техните съученици да научат, ще го пресъздадат през тяхната гледна точка и ще го покажат по интересен и интерактивен начин чрез програма, чрез софтуер, което развива тези спомагателни умения, за които ви споменах. Добре, някой да? Има, защото записваме звука, така че е важно да говорите на микрофон, че иначе отговора ще излезе нецялостен. Заповядайте. За ползване в училищата? Благодаря за въпроса. Всъщност ние ги предоставяме и благодарение на партньорствата ни с различни организации сега стартираме проект с организация от IT-индустрията, която ще финансира всъщност платформа, която ние създадохме като помощен ресурс за училища. Ние обучаваме учители и им разработваме спомагателни материали, които те да използват, за да се научат да ги използват. И след това, и придобивайки тези знания, заедно да стигнем до тези хубави идеи, които и на вас ви идват, и на нас ни идват. Тоест да стигнем до едно такова съдържание, което да можем да задържим интереса на децата. Това е една платформа, която всъщност до голяма степен покрива изискванията на МОН, но и надгражда. Защото децата са изключително информирани на днешно време. И голяма част от нещата, които са заложени в програмата за компютърно моделиране, децата вече ги знаят. Така че ние сме изключително щастливи да участваме в този проект, който проект ще стартира в началото на декември. Следващата седмица предстои да обучим 9 учители и всъщност да предоставим достъп до такива полезни материали за 9 класа, от съответно 2 и 3 клас деца, за да могат да се обучат и да придобият тези умения по този интересен и различен начин.
И аз благодаря. Тоест, полиучителите трябва да минат през обучение при вас и след това могат да ползват материали или може би могат да ползват материали директно, ако самите те имат някаква база. Това е едното нещо, което искам да те помоля да изясниш, а другото имаме въпрос от публиката, какво е кодинг, да го кажеш като по-обяснително, така да кажем. Добре, нека да започна с какво е кодинг, след това ще кажа за обучението. Всъщност, кодинга е грамотността на 21 век. Много често ще го чуете така да го наричат. Кодинга е всъщност умението да създаваш, умението да си креативен и да мислиш как логически да свържеш инструкции, представени по различен начин, за да достигнеш до краен продукт. На по-прост език казано, умението да за децата, специално ще ви говоря за coding for kids, защото ние работим с деца и ще ви е по-полезно, предполагам, е умението да учим децата да създават софтуерни програми, които софтуерни програми да се създават на различни среди за програмиране, които софтуерни програми да бъдат презентирани като коледни или каквито да било картички, децата да се учат да създават игри, не просто да играят игри, а да вложат усилие, за да създадат играта и след собствена игра, след това да я изиграят. Умението да програмират поведението на хардуерни инструмент, в случая ние обучаваме децата, чрез умението да програмират роботи. Това е умението да управляваш машините. Кодинга е умението да управляваш машини. Като им казваш какво да правят. Сега на другия въпрос, какво е необходимо? По принцип, програмирането е изключително млада, но млада дисциплина, особено за учителите, и много голяма част от учителите не я използват, защото не я познават. И в тази връзка, всеки, който би искал да използва кодинга в часовете си, както чухме преди малко примера с всички тези 30 софтуера, които използва колежката от Карнобат, трябва да се вложат изключително много усилия всеки един учител, за да разбере всъщност възможностите на това да създаваш софтуер. Това е необходимо да се случи с помощта или на организация като нас, или на други организации, тъй като ние не сме единствената организация, която обучава учители, което е страхотно, защото ние като хора, които се занимаваме с това и го знаем, сме повече от щастливи да споделяме нашите знания с вас. Така че в тази връзка е необходимо обучението. От друга страна, дори да не се допитате до такава организация като нас или другите колеги, с които обучават, вие също можете да се обучите. Но тогава вашата мотивация трябва да е много-много силна, да сте много упорити, защото наистина, като всяко ново нещо, трябва да се отдели време, за да се научи. Обучението е задължително. Тук има въпрос, който и аз самата си зададох. Нужни ли са специални умения за това? Грубо казано, всеки ли може да го научи, ако иска да дойде на обучение при вас или при друга организация? Логическо и аналитично мислене, дали трябва на всеки? На всеки трябва, естествено. Абсолютно на всеки. В смисъл такъв... Ние сме мислещи хора. Затова и управляваме машините. Защото сме хора, защото мислим. И в тази връзка, вярвам, всеки един човек трябва да работи в посока да си развива начина на мислене. Програмирането е именно такава дисциплина, която ни учи как да мислим. Как да си подреждаме нещата, как да сме по-оптимални, как да намираме решение на различни проблеми. И в тази връзка, всеки един човек ще му бъде изключително полезно, така че мисля, че... Тоест ти насърчаваш и учителите и всички нас, които не сме пробвали до момента, да го пробваме най-малкото за начин на мислене. На някой ще бъде по-трудно. На специалистите, които са в хуманитарните науки, ще им е по-трудно, което не означава, че е невъзможно. На специалистите, които се занимават с точни науки, ще им е по-лесно. Но няма невъзможни неща. Въпрос на мотивация и въпрос на желание да научат съответно тези възможности. Да, разбира се. Споменадайте. Здравейте от мене.
Виждам, че повечето и предишните презентатори, вие много разчитате предимно на проекти. Учителите е много интересно да имат вътрешната мотивация да възприемат нови знания и умения, но все пак и те с хора трябва и те пари да изкарват. До тук не чух нито една идея от предишния, от вашия проект, как се комерциализира цялото това нещо, така че да доведе до реални финансови постъпления, за да може да хората наистина да имат мотива, силния мотив да го, да го правят. Мислили сте нещо в тази посока? Само вие да тук попитам... имате конкретно предвид в училище как се комерциализира? За... Или като... реални постъпления за учителите, директен ефект за учителите и за училище и така нататък. Да. Да. Ами, всъщност, вчера на една от лекциите, в които влязох, се говореше за това, че не трябва да се стремим към изравняване на, на услугите, които предоставят на училищата. Тоест, трябва да има една конкуренция между училищата, за да има по-добри резултати. Защото знаете, че всеки един от нас, било то организация като нас или училищата, се борят за брой деца. А от какво зависи броя деца? От това какво им предлагаме. Ако вашето училище, вашите учители са подготвени по-добре, предлагат по-добро обучение на децата, по-интересно, по-интерактивно, по-ефективно, естествено, че това ще доведе и до по-големи приходи в училище. Ако учителя е достатъчно адаптивен, той е подготвен за промяна, да кажем, това е нещото, което учи програмирането. Учи ни да сме подготвени, да сме адаптивни на, спрямо средата. Той ще може да се реализира по различни начини. Т.е. той ще бъде квалифициран, доста по-квалифициран специалист и ще бъде по-високо платен. Нещата са пряко свързани. Колкото повече умения имаме и знания, съответно, толкова по-високо платени сме. Колкото по-добри са ни учителите, толкова по-предпочитано ни училището и съответно толкова по-големи приходи бихме очаквали. Тук само да добавим, разбира се, знаем всички, които имаме достъп до тази система, че има пожелателност в пряката връзка между заплащането и квалификацията. Аз също, както Поли, вярвам, че това е неизменно бъдеще, но все пак, ако има някой от Министерство на образованието или Министерство на финансите, нека това е вашето едно нещо, което ще промените следващата година. Някой от публиката, който иска да се включи директно без да е през платформата? Добре, докато мислите, аз искам да питам, Поли, ние много си говорихме за това колко рано е рано децата да започнат да влизат в програмирането. Много от организациите, които както MindHub работят, такъв тип програмиране, работят за деца над 8-9 години. Вие работите с по-малки деца. Защо също? И каква е мотивацията зад това? Всъщност, ние не случайно избрахме да работим с този сегмент 6-11, тъй като когато стартирахме MindHub, нямаше организация, която да работи в тази посока, точно с децата от начален етап. Ние бяхме първата такава организация, се осмелихме, тъй като вярваме, че колкото по-рано започне да се обучава дете и децата, толкова по-добри резултати ще постигнем. И както казах, ние вярваме в това, че програмирането в различна степен ще вземе участие във всяка една от професиите, които ще упражняват децата за в бъдеще, които, както си говорим, постоянно и вчера и днес не знаем какви ще бъдат, можем да предполагаме. Но тази наша увереност и вяра всъщност ни изправи пред това разбиране, че програмирането не трябва да се отличава от всички други дисциплини. Кога почваме да учим децата да четат и да смятат? В момента сина ми е на 4, в детската градина вече го учат да смята, да брои и да разпознава буквите. Аз вкъщи го уча да подрежда инструкции. Колкото по-рано започнем да обучаваме децата, толкова по-задълбочени знания и толкова по-голямо разбиране те ще прилагат. Ние започнахме от предучилищна възраст и първи клас, но все по-често срещаме деца и обучаваме, които са на 5 и на 5 и половина. Това са деца, които очевидно са започнали да работят в къщи или в училище или в детска градина
И тези деца се справят не по-зле от децата, които са на 6 и на 7. Така че вярата ни е, че програмирането трябва да се разглежда както всяка една от останалите дисциплини. Тя развива начина на мислене. Всички, като и аз като родител, на първо време записваме децата си на спортове, да развиваме двигателна активност, но кога се сещаме да му развиваме начина на мислене? В първи клас. А тези години до 7 са една пропилята възможност, която ние, към която ние трябва да се обърнем. Ние трябва да работим с децата си и да не ги затрупваме с много информация, като станат на 7, а да ги обучаваме отрано с достатъчно информация, която дете да могат да разбират и когато станат на 7, те да са усвоили нужните знания и умения и да могат да надграждат. Това означава ли, че вие работите и с родители, освен с деца и с учители? Все по-често. Все по-често, защото децата при нас, които обучаваме, всъщност проявяват интерес да правят интересните неща и вкъщи, не само при нас. Като това нещо е неимоверно свързано с факта, че детето, прибирайки се вкъщи, извора на знание е родителя. Той помага. И когато обаче родителя не е подготвен за това, за което трябва да помогне, съответно ние идваме на помощ. И ние работим в посока създаване на материали, които да помогнат на родителите да разберат и да те да бъдат от помощ на децата си вкъщи. Защото, за щастие, все повече хора се появяват със знания, но все още има знания по отношение на програмиране, но все още има хора, които се затрудняват и тогава не бива да се губи авторитета на родителя пред детето, дете, което има желание, затова работим и доста, все по-често с родители. Да се ориентираме към затваряне, само преди това един въпрос от публиката по отношение на съпротивата, която имате, когато обучавате учители в училище. Имате ли такава съпротива? Ако имате, как я преодолявате? Мисля, че тук зад въпроса стои конкретна идея с, примерно, с отказа на един директор. Да кажем, ако учителите искат да вкарат нещо ново, да, директора им отказва. Или ако те искат да дойдат на обучение, имат съпротива от директора. Можете ли да се справите с това? По принцип, най-голямото ни предизвикателство е не само в училище. В училище абсолютно по същия начин е, че нуждата на това децата да се обучават по интересен и интерактивен начин и чрез правилните инструменти, които да доведат до успех в професиите на бъдещето, е все още неосъзната. Тази нужда е неосъзната, защото голяма част от представителите на родителите, учителите или директорите, на тях не им се е налагало да трябва да са толкова адаптивни. Те са с дългогодишен опит. Говорихме си за това, че за професия до живот. Някои цял живот са се занимавали и се обучавали по един и същи начин. Но се появява момента, в който живеем сме в момента и живеем. Ера на възможности, дигитална ера. Децата трябва да бъдат обучени да са адаптивни. Че те няма да практикуват професия за цял живот. Те ще трябва да се променят. Обаче как да го разберат родители, учители, директори, които не им се е налагало такова нещо? Те не е трябвало да се променят. Те са придобили едно образование и това образование ги е довело до моментното им състояние. И в този момент идва работата на хората като нас и нашите съмишленици да помогнем на неразбиращите именно нуждата от това да сме адаптивни. Защото ако ние разберем, че трябва ние да сме адаптивни, ще помогнем и на децата ни да са адаптивни. В противен случай, ако ние не го разберем, няма как да помогнем на нашите деца. Така че най-доброто нещо, което може да се случи, е тези учители, които разбират нуждата от готовност за адаптация, за промяна, за готовност за обучение, за придобиване на нови знания, да не се притесняват
и да говорят открито със своите колеги и със своето ръководство, защото ние, когато говорим за проблемите, ги превръщаме във възможности и започваме да търсим решение. Отидете, кажете, че смятате, защо смятате, че трябва да работим в тази посока, имайте аргументите и до този момент по този подход, който ние сме прилагали, не сме срещали отказ. Да, трябва да се аргументираме, да дадем примери, защо да го правим, но е факт, че по този начин ние доказваме нуждата и започваме да работим в посока на решаване на съответните проблеми, които всъщност са предизвикателствата и възможностите да постигаме по-добри резултати. В колко училища работите в момента и в София, страната или? Тази година, тъй като предприехме малко по-различна стратегия, тази година оставихме едно пилотно училище в София. Миналата година работихме с 9. В страната работим с около 5. Предприехме друга стратегия, защото мислим, че сме намерили по-правилния начин да помогнем на учителите и на училищата чрез тези продукти, които създаваме. Тъй като допреди предишната година, всъщност, партньорствата ни се изразяваха с обучение на деца на място в училище. В момента стратегията ни е знанията и уменията, които имаме, да ги направим достъпни чрез продукт, който не изисква ние да сме там задължително, за да може да е достъпен във всяко едно кътче на страната. И в тази връзка за момента работим с едно училище, което всъщност тестваме нашия продукт, но желанието ни и стремежа ни е той да бъде достъпен до тези учители, които вече виждат нуждата и до тези, които ще я осъзнаят след известно време. Добре, оставям това за край. Ако имате интерес, намерете Поли до края на сесията и потърсете повече информация за това как тя би могла да помогне за интегриране на програмирането във вашата работа. Благодаря, Поли. И аз благодаря.